Намираме се на едно от най-оживените кръстовища в Русе и въпреки, че обратният завой тук е забранен, за 10 минути над 20 автомобила нарушиха правилата за движение по пътищата. Два пътни знака, които забраняват обратния завой на кръстовището между булевард Липник и улица Дебър, остават невидими за родните шофьори. Забранителните табели се намират от двете страни на пътното платно в посока КАТ. Въпреки това десетки водачи пренебрегват закона, правят погрешен завой, по-големите коли дори задръстват движението, алармират зрители. Хората от близките магазини разказаха, че инцидентите са ежедневие, а нарушителите са стотици. Мястото е възлова връзка на русенци с два големи магазини и търговски комплекс. От тук на ден минават хиляди автомобили. Пешеходците остават притиснати между двете платна. Някой може да пострада, страхуват се хората. Те предлагат на светофарната уредба да бъде монтирано видеонаблюдение, което да заснема недобросъвестните водачи. Друг е въпросът, кой трябва да съблюдава за спазването на правилата и защо тези шофьори остават ненаказани.